Ученико, предлагам ти да хапнем още малко от динята и да връщаме камъка по най-бързия начин, защото видя, че тук науката доказва нещата, обаче все пак има неща, които и аз не мога да си ги обясня. Учителю, прав си. Наистина, дай да направим място тук, да слагаме камъка в плика и да варим да го носим в школата. Само трябва да видим да не би тия учениците да питат какви са тия работи. Трябва да обясняваме. Динята е страхотна. Ето, вземи си. Подбра никой да не знае. Аз ще върна напред, там ще се оглеждам. Хайде да действаме. Айде ти върви и се оглеждай. Айде тръгваме. Учителя, къде е тръгнал с тази диня? Сега ще да го питам. Хей, учителю! Накъде си тръгнал с тази диня? Може ли да хапна малко? Дай ми малко, моля те. Само едно парченце тук малко да опитам. Гледаме доста голяма, сигурно е много сладка. Ето сега идвам. Хей, учителю! Аз съм! Не ме ли чуваш? Какво правиш там в шкафа? Само едно парченце исках да ме почерпиш. Добре, ето сега ще си взема, нали? Ха-ха, я, аз ще си отрежа. Учителю, какво ти става? Не ме ли чуваш? Какво ти става? Защо ме удриш? Леле, не очаквах това нещо. Бая силни удари. Какво му става на този учител? Човек! Ти видя ли какво направи учителя? Той нещо явно се е замислил. Носи една диня, иска му едно парче и той ме удари 2-3 пъти. Спомни си за тази мъдрост. Когато учителят говори, разцъфтява се мълчанието. Много странно. Да. Значи затова не ми говори. Значи аз трябва да проумея с интуицията си неговите думи. Ясно е. Да, сега разбрах. Заслужих си ударите. Добре. Отивам да се упражнявам. Ако искаш да вървим заедно. Тъкмо си търсих спаринг партньор. Хайде, колега, да вървим, нека те пробвам. Бързо, докато двамата тренират, да оставя камъкът на мястото. Така, оставям динята на масата. Бързо. Махам камъка и го оставям. Боже, ръцете ми треперят. Било сериозна работа. Връщам го. Тук си беше. Забравих динята. Сега вече мога да почерпя всеки, който пожелае. Тази диня наистина свърши добра работа. Върнах камъка, откъдето сме го взели, защото този демон, който се крие в него, наистина е доста страшен. Направо съм изумен. Сега отивам, за да видя как се справят моите ученици. Боже ме, той го сложил тези легени тук. Провали ми се тренировката.
Добре, учителю, да хапнем най-накрая. Извинявай, учителю, че проумях твоето мълчание. Когато учителят говори, разцъфтява се мълчанието. Бях забравил за този урок. Учителю, благодаря ти, че ми позволяваш да хапна от динята. Ще взема и ще си отрежа едно парче. Извинявай, учителю, че те проследих, без да си ми позволил. Напълно заслужих тези удари. Даже и по-силни трябваше да ме удариш. Но моя колега ми разясни, че ти просто си бил в безмълвие. Да, може би така твоята проповед по-добре ще бъде разбрана. Когато учителят мълчи, разцъфтява се мълчанието. Не, ученико, пак не си слушал. Не когато учителят мълчи. Когато учителят говори, разцъфтява се мълчанието. Да, учителю, наистина така беше по-правилно. Пак не съм го разбрал. Когато учителят говори, разцъфтява се мълчанието. Наистина. Наистина. Разбирам тълкованието на тези думи, че понякога мълчанието говори повече от думите. Значи да се вслушваме в паузите между думите. Те ще ни говорят повече дори от самите думи. Радвам се, че динята ти хареса. Направо това ме прави много щастлив. Аз похапнах. Разреши ми да напусна. Учителю, нищо не можа да усети. Нашата тайна е само наша. Ученико, отивам да занеса динята в хладилника. Ти се упражнявай, защото после ще те вода да ти намеря една тояга, защото трябва да се упражняваш с тояга. Ако се появи пак онзи демон с копието, трябва горе-долу да сме му равностойни. Хайде, чакай ме. Динята добре свърши мисията, за която я използвахме. Ще оставя в хладилника и да вървим. Хайде. Докато учителят занесе динята в хладилника, за какво ли не тренирам малко и да се полея с тази копа. Тези легени вече са празни. Трябва пак да ги напълна, че е много жега. Страхотна вода. Може вече да вървим за тояга. Ученико, оттам може да отидем да ти откъсна една тояга и да започваш тренировки. Аз ще показвам техниките. Само да изберем някое по-право дърво. Тук майче е добро. Може да го отсечем. Подай ми ножа. Учителю, но аз не съм взел нож. Не си ми казал. Аз не знаех, че трябва да взема. Наистина ли си забравил? Не знам тогава как ще го скършиме това нещо. Не мога, ученико. Добре. Айде да отидем нагоре на баира да тренираме и после
Като се върнем, ще вземем нож. Хайде, тръгвай да не губиме време. Учителю, както кажеш, тръгвам. Вървейки по стъпките на учителя, ще научиш тайната на кунг-фу. Но трябва наистина да си последователен в тренировките. Хайде. Учителю, мъдростта ти наистина е уникална. Ще те следвам. Виж, ученико, залезът е много красив. Така и ние трябва да се зареждаме с такава положителна енергия, за да може да я излъчваме след това. И науката така казва, всичко е енергия. Значи, за да може да имаме енергия, ние трябва първо да я получим от природата, от нещо красиво и възвишено, като този прекрасен залез. Ученико, зареждай се от природата. Бъди като батерия, която се пълни с въздух и с възвишеност. Ето на това искам да те науча. Нека вървим. Наистина залезът е толкова прекрасен. Наистина черпя от природата и се наслаждавам. Разтопявам се като песен. Благодаря ти, нека вървим. Ученико, долу в града е пълно с души и с мозъци, свързани в различни чистоти. Човек се обърква. Трябва да излизаш от време на време от този хаос и да идваш тук, за да оставаш насаме и после пак да отиваш да се гмуркаш там. Хайде. Учителю, хармонията е вълшебна. Състоянието е благословено. Наистина черпя от космическата енергия и се наслаждавам на вечерният бриз. Нека вървим. Учителю, я виж, един кон. Искаш ли да отида и да се сбия с него? Добре, учителю, тръгвам. Ето, той сам идва при мене. Може би нещо го предизвиках. Спря се. Конче, идвам, стягай се. Ще стане една страхотна битка. Хайде, нека да те видиме. Чудя се, какво ли правеше учителя горе в школата? В онзи шкаф трябва нещо и да има нещо интересно. Мисля, че трябва да отида. Каквото и да е било това нещо, ще го разконспирирам. Странна работа. Нещо крият от мен. Последно ги чух да си говорят, че отиват някъде някаква тояга да си режат. За какво ли е тази тояга, не можах да разбера. Я да ида да видя до шкафа. Какво има там? Това странно държание не ми е по вкуса. Какви са тия работи? Тук разни книжа, бои, тук разни медали даже. Медали, златни. Това учител бил голяма работа. Какво е това тук? Това някакъв кристал ли е? Чуда се. Колко ли пари струва това нещо? Сякаш има нещо вътре.
Какво става? Какво е това? О, ужас! Да се махам. Изчезна някъде. Този боец не излезе ли от камъка? Този камък да не е някакъв вълшебен камък. Много странно. Не трябва да казвам на никой. Ако разбере учителя и другия ученик, ще си мълча. Няма да казвам на никой. Ученико, ти видя какъв страшен демон излезе от камъка. Учителю, този боец наистина е много силен. Това е силата на някакъв таинствен древен боец, който се бие с копие, който е заключен вътре. Не знам каква тояга, какво копие, но... не знам. Значи ти трябва да овладееш техниката или на тоягата, или на копието, за да можеш да го пробудеш в сърцето и така този камък да бъде усмирен, защото иначе само ще ни тормози. Давай да го връщаме този камък. Давай, верно върви, взимай по-бързо и да вървим, да го връщаме, само да не ни срещнат тия твоите приятели, учениците. Няма, добре, само ти гледай камъка да не излезе ония хубавец пак там да с копието, че не знам какви са тия светкавици. Добре, отивам по най-бързия начин. Наистина науката дава обяснение на всичко, но тези неща, които се случиха, нямат обяснение. Ще върнем камъка. Той винаги е стоял там, откакто се помня. Не трябваше да го махам от мястото му. Страхотна жега. Направо ще се прибирам да почивам. Направо съм скапан. Ученико! Кажи, учителю, какво става? Нещо се поуморих. Ще вървя в школата. Мисля малко да поспа. Ти както искаш. Ако искаш тренирай, ако искаш си почивай. Ами, аз не съм изморен. Ай, ще потренирам малко. Се поупражнявам. Хай! Хай! Яй! Хай! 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 Що ме мирише на нещо, има сякаш нещо необичайно във въздуха.
Ще видя какво е то. Направо злокобна миризма. Странна работа. Защо шкафът е отворен? Камъкът. Някой е бил тук. Някой е отворил шкафа. Ето го, камък. Това е бил само ония с кимоното. Моя ученик, хубосникът. Ще се скрие в колата бързо. Карай, шофьоре, бързо. Преследват ме. Карай напред, бързо. Някакъв дух ме преследва. Излезе от камъка, после ще ти обяснявам. Хайде, че тръгва след нас. Ало, ученико. Знаеш ли, че са намерили камъка? Твоя колега ученика е излязал духа от него, сега се бих с него и ме преследва. Значи, внимавай като се прибираш в школата, защото може да те срещне и да се бие с тебе. Какво стана? Тренираш ли там с тоягата? Как си? Учителю, не се притеснявай. Аз вече се бих с този дух, така че няма проблеми. Няма да ми е за първи път, ако го срещна. Добре, добре. Айде, после ще се чуеме. След малко се връщам. Хайде, доскоро. Прибирай се по-бързо. Ще те чакам. Вече напреднахме, няма как да ни хване. Тък му си мисля за вълкът, ето го в кошарата. Сега ще го питам аз него. Замахваш така, все едно се биеш с духове. На мен ли говориш? Какво имаш предвид? Не те разбирам. На тебе говоря и добре ме разбираш. Сякаш духове има наоколо, сякаш така замахваш. Не знам за какви духове говориш, сигурно халюцинираш. Има всякакви духове и живеят къде ли не, в скъпоценни камъни, например. Не знам какво ще кажеш. Ти за какво говориш? Бъди по-ясен. Ами, по-ясно от бял ден не може и да бъде. Чуда се дали и ти си срещал такива духове, за каквито ти говоря. Или аз нещо не съм наред. Оставям те да отговориш. Не те разбирам за какво говориш.
Само разлайваш кучетата, чуш ли? Съседите какво правят? Само ти се присмиват. Ти си загубил умът, бе, човек. Или аз съм си изгубил умът, или ти не искаш да си признаеш. Какво да си признавам? Не разбирам, на къде биеш? Някой е бъркал в шкафа на учителя. Само кажи, че не си ти. Какво каза? Аз съм ровил в шкафа на учителя. За какво ми е да го правя? Явно не ти стигат тренировките и затова искаш да прибегнеш към силата на камъкът, който седи в шкафа. Аз разчитам на своите тренировки, не на някакъв си камък, за какъвто бълнуваш. Не знам за какво ме обвиняваш, но ще си платиш, ако продължаваш да говориш глупости. Влизал си в школата, бъркал си в шкафа на учителя и си намерил камъкът, който притежава сила. Само казвай, така ли е? Защо ми е да го правя? Аз тренирам достатъчно, за да стана най-добрия. Не ми трябва никакъв камък. Ти бълнуваш и ще си платиш за това. Ето, сега ще те нападна. Значи, все пак не си признаваш. Сега ще те набия за тези думи. Hi.